Швайнщайгер. Мемфис. Руни. Отново Уейн Руни. Разиграват добре гостите и трябва да кажем, че с второто полувреме те определено са по-добрият тим, защото за разлика от първата част, когато Саутхемптън създаваше изключителни положения с много скорост, превземане на празни пространства и преса, с която отнемаше топката на съперника, през втората част Саутхемптън не показва абсолютно нищо от това. Остава Юнайтед да разиграва спокойно, дори направи една много тежка грешка, при която Юнайтед отбеляза втория си гол. Ако червените дяволи спечелят този двубой, те ще излязат на втората позиция в класирането и то само на 2 точки зад местния съперник Манчестър Сити. Се получава в дясно. Хуан Мата, Швайнщайгер, Руни. Швайнщайгер, хубаво подаване към Мемфис. Той сменя посоката и стреля града. След това Мата. И това е 3-1. Хуан Мата бележи третия гол в този двубой. Нямаше късмет Мемфис Депай, но Хуан Мата беше много точен. Отличен футбол от страна на Манчестър Юнайтед през второто полувреме. Може да не е на скорост, но вижте колко добре запазиха топката. Използваха хубавото подаване на Швайнщайгер, доброто обръщане на Мемфис Депай и след това добавката на Мата. Страхотно изпълнение, 68 минута. Манчестър Юнайтед вече има огромен аванс в тази среща.